Ние разбойникови е поредица от детски романи, насочени към читателите между 8 и 12 годишна възраст. Книгите са изпълнени с штури приключенски истории и много забавни ситуации. Всичко започва, когато Вилия тръгва на път към къщата на баба си заедно с родителите и по-голямата и сестра. Тя направо умира от скука, докато ненадейно е отвлечена и трябва да прави компания на децата на бандитското семейство разбойникови. Но съвсем скоро, находчивата и умна Вилия ще стане една от тях. Първата книга от поредицата ние Разбойникови получава наградата за най-добър детски роман Финландия Джуниор през 2010 година. А три години по-късно и най-престижната награда за детска литература в Белгия и Холандия. Следват и продълженията на историята Ние Разбойникови и бандитското караоке. И Ние Разбойникови и Съкровището. Ние Разбойникови е поредица от забележителни книги. Точно толкова свежи и анархични, колкото трябва да бъдат най-добрите детски романи.